Здравейте, мили и прекрасни приятели! И днес отново с вас е вашата онлайн акушерка Деси Костова. Изключително често ми се задава този въпрос: какво е това онлайн акушерка? Не раждам с жените по интернет. Веднага отговарям, защото това е най-често задаваният въпрос, който в момента, в който се представи, ме питат. Онлайн акушерката е медицински специалист, дипломиран от Медицински университет, в моя случай Медицински университет София. А пък, когато обуча и мои колежки, ще има и дипломирани такива онлайн акушерки и в други университети в България, дори в Европа. Та онлайн акушерката какво прави? Може да направи консултация, помощ и съвети по въпроси, които са свързани не само с раждането, а и по други въпроси, свързани като цяло с женското здраве, използвайки интернет или пък други електронни средства за комуникация. Тези средства могат да са видеовръзка, видеоконференции, социалните мрежи, работа в групи, съобщения, изобщо всякакви такива онлайн платформи, за да имам възможността да изслушам жената, да съм до всяка една жена и, разбира се, да й предоставя информацията, подкрепата и дори утехата в определени случаи. Онлайн акушерката може да отговаря на въпроси, свързани с бременността, да предоставям насоки и грижи така за бебето, да помагам със съвети относно храненето, физическата активност, стреса и други аспекти на бременността, майчинството и други периоди, в които всъщност жената преминава през своя живот. Защото знаете, че ние жените не сме само майки, не сме само бремени, кърмещи и раждащи, а имаме и други такива активни етапи от нашият живот. Искам едно нещо така да отбележа и да сме наясно, че по никакъв начин онлайн консултациите не заменят редовните посещения при лекар или акушер-гинеколог и не могат да бъдат използвани за спешни медицински случаи, ако жена с такъв сериозен медицински въпрос обърне към мене, веднага, разбира се, я изпращам да потърси медицинска помощ в болнично заведение. Сега нека да разясним какви са услугите, които мога да предоставя на жените, изключая помощ при раждане, защото то се случва в болница, където всъщност моите колежки са до вас, мили жени, и ви подкрепят и съдействат, за да така направят изключително вълнуваща вашата среща с вашата рожба, независимо дали тя първа или втора или трета, както при мен се случи. Кои са услугите и сферите, в които мога да ви бъда полезна? Първо, консултации по време на бременността, една здрава бременност, както и подготовка за нея. Като онлайн акушерка мога да ви дам такава информация, съвети, график на контролни прегледи, храненето, физическата активност, грижите за себе си и бебето, както и отговори на така въпроси и безпокойства, включително и подходи за натурално раждане, алтернативни методи за облекчаване на болката по време на раждане и подкрепа изобщо на родителската двойка по време на този специфичен процес. Съвсем скоро ще стартирам една рубрика, свързана с която ще се казва 27 проблеми, за които вашият акушер-гинеколог ще забрави да ви каже по време на вашата бременност. Имам издадена онлайн книга на тази тема. Отново искам да отбележа, не че лекарите не знаят за тези така опасности, които биха могли да възникнат по време на бременността, но наистина, докато се грижат за вас, всичко да се случва оптимално, наблюдавайки
вашето моментно състояние, опитвайки се да предвидят дали нещо няма да се обърка, може да не им остане време да ви споменат за тези неща. И за това тук е ролята на акушерката, като един медиатор между жената и лекаря, да запълни тази да запълни тази част и да може жената да има доверие в своя лекар, всъщност в комуникацията със своята акушерка, жената повишава доверието в своя проследяващ или наблюдаващ лекар. Втора тема, по която бих могла изключително да съм ви полезна, са консултациите след раждането. Мога да ви отговоря на различни въпроси, да ви дам съвет, насоки относно грижите за новороденето, за кърменето, послеродилната рехабилитация, връзката с партньора и изобщо някои аспекти в живота като цяло след раждането. Това го правим в групата Библиотека за детско и женско здраве, червената шатра. Трети аспект, по който бих могла да съм ви изключително полезна, това е подкрепа при грижите за бебето, грижи за новороденето, храненето, съня, хигиената, развитието на бебенцето, като цяло съвети как да отгледате едно здраве дете. Това пък го правим в училището за здрави деца. Също така мога да ви бъда в помощ при грижи за себе си след раждането, подкрепя майките в грижите за своето физическо, емоционално здраве, благополучие след раждането, включително и така съвети за психическото здраве и управление на стреса. Темата за следродилната депресия е нещо, което не се коментира в публичното пространство. Отново една такава тема табу, на която не се говори. Жените остават с впечатление, че не могат да се погрижат по най-добрия начин за своето бебе, че не са така достатъчно подготвени, не смеят да споделят с никого тези свои грижи. И това го казвам не защото съм го прочела някъде, а защото в годините наистина с много родилки съм разговаряла и те са ми споделили за тези свои тревоги, за вина, която изпитват, че не са достатъчно добри майки, че не се грижат достатъчно добре за детето си, непълноценни са в връзката с техния партньор и изобщо тук наистина мисля, че жените имат нужда от една огромна подкрепа и наистина човек, на който могат да имат доверие и да застане до тях и да им каже: ти си най-прекрасната майка, най-добрата майка за това твое детенце. Просто се прегърнете, усетете се, всичко ще е наред. И разбира се, и други думи имат нужда да чуят тези жени, но затова е акушерката да бъде до всяка жена. Следващата тема, на която бих могла да съм полезна, това е профилактика на здравните проблеми. И какво имам предвид под това? Предотвратяването профилактиката, управлението на здравни проблеми, свързани с бременността и майчинството, като, например, гестационен диабет, високо кръвно налягане, инициирам посещение на лекар, мога да направя разликата от спешност и тревожност при жената, защото особено момичетата, бременещи за първи път, имат хиляди въпроси, за които търсят отговори. Също така, онлайн акушерката може да осигури подкрепа на репродуктивното здраве. Мога да съм ви от полза при въпроси, свързани с контрацепция, проблеми с зачеването, менопаузата и други репродуктивни въпроси. Това се случва в нашата Fertility Академия, две чертички. Учим се как да повишим нашата фертилност, нашата плодовитост. Тук отново
отново искам да обърна внимание, никой не лекувам, нали, нищо за такова не става въпрос, просто подпомагам, насочвам и като цяло съм отново медиатор между жената и нейният лекар. Имайте предвид, че наистина лекарите са свръхнатоварени, нямат време да разясняват процедури, те спасяват животи. И другото, естествено, което е изключително важно, е в техните ръце. Освен, че спасяват животи, с тяхните знания и уменията им да използват по конкретен начин определени медикаменти, могат да са част и от създаването на новият живот, каквото е при инвитро процеса. Какво друго прави онлайн акушерката? Емоционална и душевна подкрепа. Като онлайн акушерка мога да съм до жените, да им дам емоционална подкрепа, съвети по отношение на стрес, тревожност, емоционални промени, които се случват и които изпитват майките по време на бременността, раждането, след раждането и така нататък. Онлайн акушерката също така би могла да е ваша подкрепа и така ориентир относно цялостното благополучие на жената, включително физическо, емоционално и духовно здраве. Съчетавам както традиционните акушерски практики, така и холистични методи, натурални методи и подходи към здравето, за да предоставя наистина една такава цялостна грижа, профилактика и подкрепа за жената. Като онлайн акушерка съм до жените и в онзи специален момент, когато цикълът представа да бъде редован и всъщност те преминават в един следващ етап на своя живот, а именно в етапа на шаманката. Жената, която вече е приключила със своите детеродни така дейности и сега вече е готова наистина да се посвети на това, да се наслаждава на живота, да трупа мъдрост, да най-накрая тя да е на първо място в своя живот, защото вече е положила грижи за отглеждането на своите деца и своето поколение и най-накрая е дошло и нейното време. Така че по време на менопауза всъщност жените се сблъскват с различни физически, емоционални промени, които могат да бъдат предизвикани на базата на променената вече функция на яйчниците, спада на нивата на естроген в организма и всъщност подкрепата на акушерка по време на менопаузата може да бъде наистина полезна за управление на тези промени и така подпомагане на жените в този период на техният живот. По време на менопауза, как бих могла да съм полезна на тези жени? Мога да им дам така информация, да ги науча, да ги насоча към такава информация за менопаузата, за нейните прояви, нали, физиологични проявления и ефекти върху здравето като цяло. Мога да отговоря на въпроси и да обясня какво може да очаква жената по време на този период, защото е срамно да се говори за менопаузата, шушукат се само някакви неща. Мога да дам съвети по отношение на храненето и физическата активност на жената в този период. Съответно да ви предоставя насоки относно здравословно хранене, отново физическата активност и тези промени от своя страна да доведат до намаляване и управление на най-честите симптоми по време на менопауза, именно безсъние, изпотявания, така дискомфорти, които наистина са изключително неприятни. Горещите вълни, тревожно, сърцебиене, смяна в настроението и изобщо мога да насоча към информация да се разгледат натурални, алтернативни методи за облекчаване на тези симптоми. Разбира се, и да насоча към консултация с лекар, да не се отлагат прегледи с мисълта, то това е нормално, ще ми мине, и да се отлага нещо, което всъщност има спешност и
твърде късно да се стигне до преглед от акушер-гинеколог. Разбира се, подкрепа за така емоционалното здраве по време на този специфичен период за жената, защото наистина така има едни емоционални промени, сблъсък с така общественото мнение за жената в този период, които жените се опитват да следват, пък вътрешно се противят за тях. Изобщо много-много интересни неща. В годините сме така съм разработила и като цялостна програма. Акушерката може да предостави информация и различни опции така за подход. Това да стане в един разговор, в интимна, защитена обстановка с търпение и разбиране към жената. Всичко това може да и е част от уменията на акушерките като цяло, в моето лице, като онлайн акушерка. Така че аз лично като онлайн акушерка мога да ви дам един холистичен, цялостен подход към здравето на жената. Не работя в болница и в кабинет, но мога да бъда ваш ценен съветник и довереник по време на всички тези промени и трансформации, които се случват във вашия живот. Да ви предоставя информация, подкрепа, един различен поглед, да помогна на жените да управляват тези промени, които се случват с техните тела в различните етапи от техния живот. Ако сте открили област, в която мога да съм ви полезна, може да коментирате помощ по това видео. Ще се свържем с вас, ще ви слушаме и ще ви насочим към най-подходящата информация или програма, от която бихте могли да се възползвате и да разрешите ваш проблем. Разбира се, абсолютно можете да разчитате, че ако вашето състояние има спешност и има нужда от действителна лекарска намеса или посещение на болнично заведение, веднага ще ви насочим към конкретен специалист. Благодаря ви, че сте част от аудиторията на моята страница. Вярвам, че мога да съм полезна на много жени, на много българки по цял свят. Ако сте харесали това видео, ако сметнете, че някое от моите умения би могло да помогне на ваша близка, приятелка или позната, споделете го, защото вие сте моите, така, как да го кажа, разпространители и моето лице пред света. Благодаря ви още веднъж и ви пожелавам наистина всичко най-добро. Нашите женски тела са уникални, заслужават всички онези така бленувани от нас неща да се случат в живота ни. И знайте, момичета, че ние, жените, сме силни тогава, когато сме заедно. При нас не работи конкуренцията, не работи състезанието. Тогава, когато сме заедно, когато сме в кръг, когато се споделяме, тогава наистина нашата женска сила е животворяща. Защото нашите тела са дошли тук да правят от невидимото видимо и да дават живот. Чао!